опасни вещества са всички течни, газообразни или твърди тела, които излагат на риск здравето или безопасността на работниците. Рисковете за здравето, които могат да бъдат причинени от работа с опасни вещества, са от леко очно и кожно възпаление до тежки последици, като вродени малформации и рак. Някои опасни вещества пораждат рискове за безопасността, например риск от пожар, експлозия или задушаване. Често, вместо да се използва пълно наименование «опасни химични вещества и смеси» или «опасни химични агенти», се използва общото понятие «опасни химикали». За обозначаване на опасностите се използват знаци, наречени пиктограми. Една пиктограма може да обозначава различни видове опасности, като акцентът е върху ефекта от тази опасност. Пиктограмите можете да видите на етикета на всеки контейнер, който съдържа опасен химикал. Те ви дават първата информация за какво трябва да внимавате. Сега ще се запознаем с всяка една от пиктограмите и нейното значение. Пиктограмата бомба се отнася за вещества, които могат да предизвикат взрив. Такива са нестабилните експлозиви, както и вещества, които могат да предизвикат експлозия при нагряване. Примери за такива вещества са фойерверките и боеприпасите. Пиктограмата пламък е предупреждение за химикали, които могат да се запалят. Освен класифицираните като запалими, газове, твърди тела или течности, съществуват още няколко класа, които могат да доведат до пожар. Това са самонагряващите се вещества и смеси, пирофорните течности и твърди вещества, които могат да се запалят, когато са в контакт с въздуха, вещества и смеси, които в контакт с вода излъчват запалими газове, самоактивиращи се вещества или органични пероксиди, които могат да причинят запалване, когато се нагреят, както и десенсибилизираните експлозиви. Това са експлозиви, чието експлозивни свойства са неутрализирани. Примери за химикали, които могат да се запалят, са бензина, лъкочистител, етилов алкохол. С пиктограмата пламък над окръжност се обозначават оксидиращи газове, твърди тела и течности, които могат да предизвикат или да подсилят огън и взрив. Тези вещества не е необходимо сами по себе си да са запалими, но чрез отделяне на кислород е възможно да предизвикат или да спомагат горенето на друг материал. Примери за оксидиращи вещества са кислородът и белината, натриевия хипохлорид. С пиктограмата бутилка се обозначават газове под налягане. Те могат да бъдат сгъстен, втечнен или разтворен газ под налягане, който може да се взриви при нагряване, или охладен газ, който може да предизвика криогенни изгаряния, тъй нареченото студено изгаряне или нараняване. Когато използвате химикал, обозначен с тази пиктограма, имайте предвид, че е корозивен. Може да предизвика тежки кожни изгаряния или увреждане на очите. Тази пиктограма може да предупреждава още и за възможна корозия на метали. Примери за корозивни вещества са киселините, основите, препаратите за отпушване на канали. Химикали, обозначени с пиктограмата череп и кости, са силно токсични при контакт с кожата, вдишване или поглъщане, при което може да има фатални последици. Те могат да бъдат смъртоносни при поглъщане, при контакт с кожата или при вдишване, или отровни при поглъщане, при контакт с кожата или при вдишване. С тази пиктограма се обозначават няколко опасности за здравето. Обозначен с тази пиктограма химикал може да е канцерогенен, да причинява рак. Пиктограмата може да означава, че химикалът засяга плодовитостта при мъже и жени или нероденото дете при бременни. Пиктограмата може да означава опасност от предизвикване на мутации в поколението. С тази пиктограма се обозначават още респираторните сенсибилизатори – химикали, които при вдишване може да предизвикат алергия, астма или затруднения с дишането. Токсичност за определени органи – предизвикат увреждане на органа при еднократна или продължителна експозиция. Химикали, които могат да имат фатални последици или да са вредни, ако бъдат погълнати или ако попаднат в дихателните пътища. Примери за химикали, които са обозначени с тази пиктограма, са бензинът, който причинява рак и засяга плодовитостта, както и диизоцианатите, които причиняват дихателна алергия при вдишване. С пиктограмата удивителен знак се означават едно или повече от следните свойства. Вредно. Предизвиква кожна сенсибилизация, алергия, предизвиква дразнене на кожата или очите,
дразнене на дихателните пътища, наркотик предизвиква сънливост или замаяност, както и опасност за озоновия слой. Примери за химикали, които са обозначени с тази пиктограма, са терпентинът, който е вреден, някои перилни препарати, които са алергизиращи и, например, етанолът, който предизвиква замаяност. С тази пиктограма се обозначават вещества, които са опасни за околната среда и предизвикват токсичност на водната среда. Токсичността може да бъде остра, т.е. да нанася вреда при краткотрайна експозиция или хронична с дълготраен ефект. Примери за такива вещества са някои пестициди, биоциди, бензинът и терпентинът.